Добро утро, приятели! Днес е 10-ти юбилейен влог, мас. Да, днес е 10 декември и аз станах преди час, в момента е 9:30, тъй като имах класна по-български, за която разбрах 2 минути преди да започне. Умирам от глад, тъй като правих клас на 2 часа и не можех да ям. Сега бързо отиваме да изядем тирамисото на Реджи, ако е останало нещо от него. Да, сега аз отивам да ям, защото мозъка ми не схваща, когато Маги не е яла. Затова отиваме да хапваме. Промяна в плана, тъй като млякото беше вкиснало. Сега няма да пием кафе. Така ще направим читатите ми в кадър. Да така го правиш. Как си ден? Важното е, че имаме това. Сега ще се вредим, като тук седим, да? И сме в междучасие. И в момента пиша нещата, които искам да направя днес, т.е. снимките, които ще направим днес, тъй като днес ще посветя целият ден на направата на коледни снимки, за да имам за целият месец декември коледни снимки. И през това време аз ще ви покажа идеите, които съм, които мисля в момента. Старая се да са някакви, които можете да направите в домашни условия, тъй като, както знаете сега. Ами да. И се старая да направя снимките, така че да е коледна атмосферата, но едно време да се намираме в къщи и да не ни трябва кой знае колко много неща, за да може майките да ни се карат. Защото, нали знаете, те много се карат. Те много се карат. Като почнеш да взимаш някакви неща от кухнята, те много се карат. Затова ще се постарая да направим готини атмосферни коледни снимки и едновременно да не са някакви много трудни. Затова сега ги мисля. Защото и това за мен е трудно да го измисля. Да са лесни и едновременно да са. Да, разбрахте ме. И след като ги измисля, ще се гримирам, за да можем да направим, знаете кое е най-важното нещо, да отворим календарите. Направих идеите за снимки, обаче ще ни трябват няколко неща от Пепко, тъй като Пепко работи, тези, които не са в моловете, работят. Затова сега с мама ще отидем, но докато я чакам, ще отворим календарите, защото нямам търпение. И след което чуваме в Пепко. Така, тъй като в момента съм в час все още, не обръщаме внимание на страничните звуци, ами започваме да отваряме календарите и разбира се, че ще започнем с календарът на Нивея и с ден номер 10. Фреди ще ни помага, да. Фреди, ще помагаш на какво? Седниш тук, да. И ден номер 10 е ето тук. Отваряме го и здрасти всички нопчи с тези календари, честно ви казвам. И на тебе ти е интересно, какво има вътре? Кой има вътре, Фреди? Кой има вътре? Вътре има маска, отново двойна, Q10 Power, Anti-Age. А, мама, тук е маска за теб! Anti-Age Mask, ето така изглежда. Ние получихме такава, ако си спомняте, само че е розова и тя беше за суха кожа, а тази е Anti-Age. Кво? Нема, не, Фреди иска да излиза, не. Продължаваме със следващият календар, който е Сенсей. Да, календарът на Сенсей. И ден номер 10, който е къде? Който е къде? А, ето го тук горе. Нещо тясно и дълго е. Залагам на гривничка, не знам. Оле, това дрънка много жестоко. Това е гривничка. Да, познах, че е гривничка. Дрънка. Това, да, календара вече не е дрънка. Значи тази гривничка е дрънкала през цялото време. Тя има коледни звънчета на нея. Ето така изглежда.
Супер симпатична е. Много е мъничка. Такава. Има зелено, има златно и червено дрънкащо звънче. Много е готина. Много е сладко. Такова мъничка. Продължаваме с любимият ми. Един от любимите ми. Всъщност те всички са ми любими. Но този ми е направо фаворит, както и беше и миналата година. Календар на Календъп. Този календар. Ден номер 10. Ето го тук. О, нещо дълго и тъничко. Молив ще е. 100% съм сигурна. Тъй като вече знам, познавам опаковките им. И знам, че ще е молив. Да, молив е. Аз си знам просто. Така. Кахао. Ултра слим. Ултра слим. Добре. Нека го отворим. Уоу. Ето така изглежда. Буквално прилича на молив за вежди. Също аз използвам такъв. Също така... Просто това е молив за очи. Кахао, който е сребърен. Сребърен молив за очи. Аре вече са ни свършили. Добре. Сега ще отворим календарът на Балея и виждам номер 10. Точно ето тук ъгълът е. Боже, изпочупих си ногтите с тия календари. Сериозно ви казвам. Ужас. Така, това е... Trust the timing of your life. Какво ми даваш там? Anti-aging, две маски Nivea. Oh, 10. Thanks. Аз падам. Okay, ще чакай да постоя, може още да ми дадеш нещо. По принцип аз такива молви не използвам, а интересен, така че няма да ти го дам. Това е крем за ръце. Отново имаме крем за ръце. 20 мл. Помиленько. Чайте да го помиришим. Това дрънкаше през цялото време. Опа, чакай, че се свърши. Аз така си седа. Аз ще изчакам големия Дъглас, там винаги има за мен нещо. Така. Мириш на ванилия, май. Големия Дъглас и ден номер 10, който е... ето го тук долу. Нещо продълговато е, залагам на някакво кремче отново. Аз за това чакам. Ампулка! Йей! Бе си с тия ампули, дей! Стои мина на мен! Виж как изглеждам хубаво! Това обаче не... Я да прочитам. Lumpen Volume. Hyaluronic Powder Serum. Изчезни! Хиалуронова киселинация е рано малко. Напротив, да. Няма нищо лошо да си слагаш. Гивно. Няма. На 1, 2, 3. Това и на мен ми се падна една пияна на тази марка. Ето така изглежда. Няма да ти я дам. Тя виж отдолу се отваря. Да. Така. И ни остана малкото календарче на Дъглас, а някой още не е облечен. Някой още не е гримиран. Аз няма да се гримирам. Няма да хода. Чакай. Сега, значи чакай. Добре, логиката ти е брутална. Така, отваряме малкото календарче на Дъглас. Който продължава да мирише много хубаво. Може би има още едно от тези Home Spa, защото те са много яки. Ако има още едно, ще е супер. А номер 10 е точно в средата. Нещо пророговато. Нека видим какво е то. Скъсва го, браво. На това пише Дъглас. Това е... О, това е такова малко да пътуваш. Така, в ден номер 10 имаме опаковчица за пренасяне на парфюми, на течности. Най-вече на парфюми, предполагам. Ето така изглежда много луксозна Дъглас кутийка, която се отваря по този начин. И тук имаме спрейче. Също така се отваря така, за да може да проверим колко още имаме в кутийката. Реално това предпазва от щупване. И се отваря
Ето така. И тук си сипвате от любимия си парфюм, който можете да разнасяте. Както знаете, в самолетите не дават повече от там 100 мл или колко беше. И можете да си го разнасяте в ето такава опаковка. Аз лично ще си налея от любимия ми парфюм, защото той е много голям и много ме дразни. Ще си налея от любимият ми арабски парфюм в това, за да мога да си го слагам в чантата. Защото така е много по-удобно като цяло. Браво, Дъглас! Нужни неща. И така, нещата, които получихме днес, са маска Anti-Age, която отива при мама. На Trend Up Metallic Silver Молив за очи. Ще го хвана. От Sensei имаме страхотната коледна гривничка. От Douglas имаме 1-2-3 хиалуронова киселина ампулка. От Balea имаме крем за ръце. Тези кремове за ръце. Ще си направя колекция от кремове за ръце. Просто ги обожавам. И в малкият Douglas имаме шишенце за парфюми. Така. Както знаете, сега ще сложим нещо в нашата кутия за giveaway. Кутията се пълни доста. Вече е доста тежка, така да ви кажа. Така, доста стабилно тежичка е. Ето така изглежда. И днес при вас ще дойде готината коледна гривничка. Защото, както знаете, имаме едни коледни обички тук на Сенсей. За това ще ви сложа и гривничка. На един от вас слагам и гривничка. Защото гривничките са нещо, което аз много обичам. За това, това е пълен комплект за Коледа. Падна. За да разберете как ще можете да участвате в този giveaway, моля ви да погледнете първият или петият влог, тъй като giveaway-ът все още не е започнал, защото ние пълним нашата кутия, нашата прекрасна сребърна кутия. Продължаваме да я пълним и все още не съм казала кога ще започне и какви са правилата, така че трябва да следите всеки един мой влог, за да разберете как да участвате за тази красота. Неземна. А сега, ако мама не се е облякла, за да тръгнем за Пепко, ще има бой. Ще има бой, аз ви казвам. Затова отивам да проверя мама дали е готова, за да тръгнем към Пепко. Защото Пепко е малкото джамбо. А в голямото джамбо сега не трябва да се ходи. Затова прибирам календарите като нормалните хора и отивам да й се карам. Стигнахме буквално за половин час, смисъл. Половин час след като заснех календарите. Това е рекорд за мама. И отиваме и забравих списъка. И забравих списъка, браво. Списъка забравих. Кое? Списъка! Няма нищо, що съсета по памет. Върнах се от Пепко и върнах се с... с това. Без коментар по въпроса. Сега ще ви покажа какво взех. Тъй като Пепко е отворен. Отворен е. Ако ви трябва нещо за Коледа, сега ще ви покажа какво успях да си взема. Само да сложа телефона, се зареждам. Така. По принцип следвах идеите си, които имам за снимки, които съм си записала в моето YouTube тефтерче. И за първата идея... За първата идея, която измислих, искам да направя някакъв коледен грим, който ще бъде на преден план. Един вид лицето ми ще се вижда до тук, за да направим някакъв интересен коледен грим. И за фон взех ето тези опаковъчни хартии, които естествено след това ще използвам за опаковка. Също така имах от Пепко ето тази, която е от Пепко Christmas колекцията, а тези са от обикновена някаква колекция. А не, тази е също от Christmas колекция, а тези двете просто са по едно левче в Пепко. Между това е много добра идея, нали, да използвате такава хартия за фон, тъй като хартия може да намерите и в хранителните магазини, реално и в Лекси, примерно, има. И да си направите снимки вкъщи, защото тя не взима много място, примерно като фонова система.
взех си бяло одеяло, което мога да използвам също така и след като мине Коледа, тъй като, както знаете, аз имам люлка в стаята и на нея имам едно одеялце от Пепко, което е сиво и е адски мекичко, правя го няколко пъти и то остава мекичко, не става на такива топчета, не знаете как. Да, и затова реших да си взема такова, което е голямо колкото леглото ми, защото, нали, вчера ви казах, че тези прекрасни велосипеди не си отиват с коледната атмосфера на стаята ми в момента, защото стаята ми е пълна разбория в момента. Но както и да, и си взех ето това коледно одеяло. Коледно одеяло, просто от Home, Pepco Home. Бяло, 160 на 200 см. И сега ще го сложим. То също ще ни трябва за едната идея за снимки. Така, слагам докато отстрани. Взех две възглавници. Ето такива, които се продават като просто бели възглавници по 2 лева. Те са просто... не може да спиш върху тях. Те са декоративни възглавници. И ще така наричат. И имаме още една. Ето тук. Така, те бяха по 2 лева. И тъй като аз имам... 3 бели възглавници, си взех 2 червени кълъвки, за да добавим малко цвят на коледното ни легло. Едната изглежда по ето този начин, тя е с елхичка и има помпончета в краищата на самите възглавници, ще има помпончета и е велурена. Велурена, мисля, че така се нарича. И елхичката е мекичка. А пък другата отново има помпончета в краищата на възглавницата. Мекичка е като одеялце е направена и е с коледна шарка от една страна, от друга страна е просто червена. И също така от LCY Kiki решихме да посетим и този магазин, защото... Защото сме ние. Си взех ето тази пола, която мисля да използвам за снимките, тъй като беше намалена и самата материя е доста така, асоциира ми се с зимните поли и така нататък, с зимните дрехи. Затова реших да я взема, защото почти във всяка снимка ще имаме нещо червено. Така че, да. Сега, също така взех и ето тази кутия. За едната фотосесия ще ми трябва и такава кутия, квадратна ми трябваше. Именно ми трябваше квадратна и висока. И много се радвам, че намерих такава. Сега ще подредя тук, защото е пълен баркоч. След което ще се гримираме. Имам чувство, че отивам на състезание. Защото буквално съм се вързала така и съм с мигли. В смисъл, сложих си само крайчета, за да ми издължат леко окото и си изцапах клепач. Няма значение. Няма значение. Остана само да си сложа червеното червя, защото то е толкова коледно, че просто няма накъде. И сега отивам първо да хапна, след което ще... Стана много яко. За първата снимка, то по принцип за всичките снимки, както казах, искам да сложа червено червило. Също така трябва да си изправя косата, чакайте да сложим преста да се загрява. След днескашния ден косата ми ще бъде много зле, защото съм планирала една снимка да е с къдрава коса, тази ще е с права коса. Ох! Това тук е една голяма част от червилата ми и... Тук имаме страшно много червени червила, имаме и гланцове, които вече не се побират. Така, имам червено червило на Estée Lauder, което е много старо. Мисля да направя ето такъв цвят, обаче сакото, с което ще съм облечена, ще е нещо от сорта на този цвят. Много е трудно да подбереш правилното червено червило, между другото. Да, мисля, че ще стане. За другите снимки ще използваме по-алено. Добре, когато е бъде се на само едната усна, изглежда много странно. Така, между другото червилото е на Bourjois.
Мисля, че е доста коледно. Така, грима мисля, че е доста коледен. Сега ще си изправя косата. И също така... О, тук съм имала още на червено червено. Няма значение. Ще си изправя косата и също така ще сложим малко от бижутерията, която имаме от календарът на Сенсей. Ще си свърля сребърните неща. В тази кошница събирам всичките неща, които получавам от календарите. Освен тези, които подарявам, разбира се. И имаме и пръстен също така. Имаме и гривничка. Имаме такива обици. О, от тях също... Не. Ще сложим снежинките. И ще сложим двете колиенца, които имаме. Ще ги сложим на различна дължина. Сега ще ви покажа как. Oh, they're so cute! Много са сладки. Малко по-дълга дължина. Трябва да е някъде ето тук. Затова ще го сложим ето. Искам да седна с едно червено сако, с полата, която взехме от Лайкикито, с червено сако и с една коледна чаша. Сега свалям лампите и се пренасяме в залата, тъй като нямам бял фон в стаята. Ще трябва да слезна да се снимам на фоновата система, но предполагам, че повечето от вас имат бели стени, аз просто имам сиви стени. И можете да го направите на всякаква друга стена, така че не е защото да е бяла, аз просто го виждам на бяла стена. Затова сега слизам долу. Телепортираме се. Искам просто да погледнете на какво студио място тази зала. Просто буквално всичките стативи са тука. Долу е фоновата система, която сега ще трябва да сглобим. Така че няма да се обричам, аз направо си тръгнах и така много фешън. Ще се облека накрая, сега трябва да малко да подредим жълто на тази светлина. Грима изглежда много готин. Сега малко ще трябва да подредим тук. Както виждате, нали, трябва да правим снимачно полостатка все пак. И ще се върна при вас. Ко да правя? Трябва да се върна. Значи, положението в момента е такова. Единственото, което остана, е да закача лампичките. Тук вече всичко е нагласено. Аз се облякох и изглеждам по този начин. Ето така. Сега ще си взема и сакото. Много. Знаете ли като какво се чувствам в момента? Като онези... нея много големи бизнес жени, които ходят на работа по този начин и са и токчета, и аз изглеждам в момента точно така. Само че аз няма да съм с токчета, ще съм с боти. Така, прибрах се. Вече започва малко да се смрачава времето. Чувствам толкова близо. Не ми харесва. Така, взех си едната лампа. Сега ще снимаме в къщи. Също така си взех от сладкарницата кафенце, капучино, защото днеска не бях пила кафе. Сутринта се прецакаха нещата с кафето. И си взех кекс. Шоколадов. Брауни. Има ли нещо по-вкусно от шоколадов кекс? Има ли? Имам чувство, че говоря за всяка храна така. Ще си пусна Еуфория специално, защото той излезе преди сигурно седмица и аз още не съм го гледала. Аз съм луда по Еуфория. Тъй като епизода на Еуфория е супер интересен, аз отново не съм на фокус. Изядах си кекс, изпих си кафето и сега ще направим втората ми идея за снимки. Ще ме ограбват. Ще ме грабят. Ще ми вземат камерата. Това е най-важното. Чакайте ма. Ало. Отвори ли?
Ама! Мирела, шо се разхожда без ключове? Та, сядаме за втората снимка, която искам да е на леглото. Аз преди имах едни такива снимки, но ги изтрих от профила си. Затова сега ще направим нови. Отново ще използваме лампичките, които бяха в залата. Аз си ги прибрах естествено там. Те лампички, между другото, може би някой от вас ще пита откъде са. Аз не знам откъде са, не помня. Поръчвах ги лятото. И сега ще се зададете въпроса, кой си поръчва коледни лампички през лятото? Ами Маги си поръчва коледни лампички през лятото, защото идеите на Маги не свършват. Ето така изглежда местоположението в момента. Между другото, аз тия лампички би ги оставила така. Смисъл за през деня, примерно. Сега ще сложа камерата тук. Студеве, само я мърдам някъде. Ето така, за да може да наблюдавате процеса. Ще си сложа малко по-свето червило. И исках да си сложа червен пуловър, но мисля да сложа бяло поло. Защото въпреки, че леглото е бяло, ще сложа ето този пуловър. Да, и ще сложа малко по-свето червило и се връщам. Готова съм. Реших да си сложа бяло поло. Направих втората снимка, която исках да направя. Стига де. Сега искам да направя една снимка, която естествено е с коледната елха, тъй като няма как на Коледа да не правим коледни снимки с елхата. Затова сега ще облеча пижама. Искам да имам една коледна пижама от миналата година, може би някой си я спомня. И също така ще облека моето прекрасно малко Фриди с елфски костюм. И ще се снимаме заедно, защото аз току-що го сресах и изкъпахме. Михайла го изкъпа и аз го изсуших и го сресах. И сега това бишонче изглежда по уникален начин. Той в момента папа, затова не е тук. Общо взето, сега ще имаме снимки с домашни любимци. Който има, може да се възползва от тях, да ги манипулира по някакъв начин и да се снима готино с тези прекрасни животинки. Сега, тук ще го оставя така, защото ми толкова коледно настроение ми внасят тези лампички с тези възглавнички, така че го оставям така. Ще си направя половина пашка, реших да не си кадра косата. Исках точно с тази снимка да се накадря. Обаче реших, че няма да го правя, защото косата ми ще отиде по дяволите просто. Затова сега си обличам. Обличам пижамката. И отново ще съм с червено червило, тъй като то ми просто ми дава много коледно настроение, а пък и не искам да го трия, защото го сложих много хубаво втори път. Също така имам елфски чорапи, които ще си... елфски чехли, които ще си отиват с варетка. Ето го. Той е готов. И аз след малко. Иди го. Също така, тъй като по телхата в момента просто има няколко играчки, ще наредя... затова купих и тази кутия. Ще наредя различни... Не, така не. Така не. Ей, дребен. Не така. Пред. Сега игра, не. Сега няма да играем, Фреди. После. Успокой се, добре? Да, ще те галя, добре. Ще нареди няколко... Добре, галяте, айде. Ще наредя няколко пакета коледни и ще сложа, все едно са подаръци. И сме готови и трябва да побързаме, защото някой след малко ще ме изяде. Да. Слагам ви бързо, защото Фреди не иска да седи много така. Така. Поичка, айди какво малко снимки да наплавим за теб. Ще си събуя чехлите, защото ги дразнат. А те така или иначе не се виждат. Фреди, какво направих ми, бе? Ой. Чакай. Оби. Елфче, на кака елфчето? На кака
гледаха елфчето. Чакайте да си махме кокчето от главата и сме готови за снимки. Ха! Вред? Айди, бягай. Свободен си. Чакай къде те откопчея. И си свободен да бягаш. Все, айди. Слизай. Сега ще си направя няколко снимки и сама, защото се оказа, че тази локация е много красива, когато има светлина. Ето вижте. И също така много ми харесва, че отзад не е съвсем тъмно. Затова сега ще си направя няколко снимки и сама. Готова съм с тези снимки. Мисля, че се получиха много готино. Искам да направя последната ми идея, която реално е с коледният грим. Проблемът е, че нямам много време, за да рисувам някакъв грим. И в момента адски много си харесвам грима, как се получи. Затова мисля само да направя едно като отново същата идея, пак ще добавим нещо на лицето ми, опа, обаче ще бъде по малко по-различен начин и сега ще видите какво имам предвид. Сега ще облека червен пуловер, този червения пуловер, който иска да сложа за вторите снимки, ще го сложа сега и между другото, като казах, че ще мине целият ден в снимане, той наистина мина целият ден, защото в момента е 5 часа. Имам още една идея за да направя. Така че... Да. Прединка, между другото, явно му дойдоха много снимките и... заспа. И в Мориса, то не е лесно да си модел. Особено като си куча. Сега остана ни последната идея. Избрах ето тази хартия. Тъй като имах 2-3 избора, реших, че ще снимам с тази. И идеята на снимката е, аз съм на много преден фон и по мен са залепени панделки за подаръци. А ето тук на врата ми ще залепим, не ще залепим и ще вършим панделка. Ривит, маги е подарък! Маги ще е подарък за някой. Така, около врата си ще вържа ето тази лента, която си взех от DM за 2 лева. Така, ето. Сега ще видим колко ще ни трябва. Мисля, че толкова би трябвало да ни стигне. Ето така изглежда врата ми. Сега трябва да намеря... Боже, приличам на подарък. Трябва да намеря тези панделки, защото аз си помня, че си купих и някъде ги зарязах. Отдеви ги, аз ги пазих цяла година, защото ги бях купила още миналата. И сега ще видим дали са при Миша, защото май ги дадах на някакво. О, тя има! Тя има! Тя има! Ето такива, отново са от Пепко, между другото. Не мога го затворя това, Миша, на свиняш. Май ги дадах на мама, сега ще проверим, но и попри... Стига де! И тези си отиват. Добре, така, сега ще лепнем тези панделки. Оф, искам да ги намеря, у нея бяха точно, което ми трябва в момента. Ще ги лепнем, междуто, като ми вързна посата, също изглежда готино и така, например. Това ще видим. Ще лепим само няколко. Ще вземем тези, които имат златно, защото те са с някакви топченца. Ще вземем тези, които имат червено и златно.
Ще вземем нови на Михайла. Нищо няма да изстане. Ай, ще вземем едно сребърно. И тъй като те са отзад, са и такова двойно залепващо, просто си ги лепнем на лицето. Нали? Не има проблем. Някъде е тук. Нещо такова. Боже мой! Някой като види тази снимка в инстаграма ще се изплаши. Но поне сега имам коледно настроение. Нямам толкова голямо намерение да правя нещо кифленско. Колкото да направя... Добре, наистина приличам на подарък. Само че... Не приличам на подарък, приличам на излезнала от склад за коледни украси. Чакайте, това какво е? Златно, червено, значи златно трябва да има някъде тук. Така, готова съм с снимките. В момента е 6:30 и стаята ми е пълна кочина. Обаче ще седна да обработя влога и след това ще я подреждам, защото, въпреки че не обичам седа в кочина, но както и да, защото нямам почти никакво време да го обработя, а днес ще е голям, така че сега седам да обработвам. Е, добре да е. Готова съм с обработката на влога. В момента е 8:15 и забравих да ви кажа, че ако искате да видите снимките, то трябва да последвате инстаграмът ми и да го следите, защото там ще ги качвам. Тук няма да ви ги покажа. Също така, сега отивам на вечерям и ще кача влога. Надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за каналът ми и харесайте видеото. Ще се видим утре. Чао!